dan, gospodine. Radoš. Možeš da mi kažeš nešto povijek za današnje? Možem sve da ti kažem. Sa Neumana, likovna galerija modernih seljaka i tu kakvi se otelotvorat jedni bezvremenski dela od pomalka poznati, ali markantni gospodom. Na prvata fotografija srećava akademski obrazovan gospodin koji še ima ekspertize za ženski pol i evo sledan put koga je poseben način dobran od žena je od majka mu koja go zapišala prvo len. Stilot se vike pravic od prost modernizam, a tehnika бетониран селяк. Очигледно уметникът на ваша фотография е лайф коуч, екзистенциалист и редовен посетител на Център за социални грижи. Правец на водело, циклава експресионистички палеолит на бело платно, назив на фотография любовни акселератор. Уметникът на ваша фотография, тук ще я гледа, е телесен гуру, нутриционист, тост руска, там по-французски ще преднаваш. А мой совет за такови тип на уметници е да напишат книга How to be effectively retarded, токи и модел с характер. Правят византийски литургии и шок терапия, техника, сублиминални поръки. До века на моя фотография се работа за силна четка и някои снажни потези, в кои ще самият уметник стотално се изгубва и не знае някак тера. И то може да го забележме преко гласно назначени от колорит, кои ще преовладава оваа фотография. Сликта са веке умерено елоквентна дама и селек, кое показва точно време. Правец парапсихологски романтизъм акрил. Фон. А во дело тук шо е? Во е седан свеж сок от калинка от кайкетчо. Еликсир за вечен живот. Айде, дечко, потръгна се. Знаеш, че следно дело. Во тип на люди, или по-точно кажено елементарна непогода, са викат промотори на наталитет. И них трябва много пажливо да ги пратите все шо правят в живота. И за да знаете все, що не трябва да правите в живота. Фала. А отдека найдете инспирация за вас изложба? Значи аз съм и вързан с някакви и духовно и аз не можем да... Дечка! Дека отиде, дечка! Ела! Джаве криирам аз такви инсталации, кога? Видим. Тие ще стварно трябва да научат нейните инсталации изгорени.